Шумни акции, пари в чували и мрежа от кухи фирми. Хемосгейт е една афера, която избухна като фойерверк и след това се стопи и изчезна от медийното пространство, а дори и хората вече не говорят за Хемосгейт. Повече от година, след като бяха огласени злоупотреби при строителството на магистрала Хемос, при които са източени близо 60 милиона лева, стана ясно, че възложените ревизионни производства, които трябваше да проследят паричните потоци, не само не са завършени, а и не са в необходимия обем. Хемосгейт, това са едни 53 милиона лева, откраднати, изтеглени от International Asset Bank в торби и чували, след което уж бяха хванали извършителя, т.е. сочения за извършител. Той пък посочи друг свой приятел, защото те наистина са добри приятели, за организатор на цялата схема. И сякаш този случай изчезна и никога не е съществувал. В края на 2021 от МВР съобщиха, че строежът на магистрала Хемос е използван за авансово изплащане на милиони левове, които са отишли в сметки на кухи фирми, изтеглени са веднага и са отнесени в сакове и чували. По този начин са били усвоени 60 милиона лева. Данните бяха докладвани на прокуратурата. Прокуратурата замълча. И до ден днешен ние не знаем какво се случва с тази афера. Ние не знаем какво се е случило, къде са отишли тези 53 милиона лева в чували. МВР обяви, че е стигнало до фирми фантоми, а парите се обединяват в едно лице, което е установено. По случая беше задържан бившият данъчен служител Борислав Колев. Той посочи за организатор на схемата Георги Георгиев от Лом. Името на този ромски бос нашумява още през 2013 година. Той се казва Георги Георгиев с прякор Стъкларя. В миналото Георгиев е разследван за данъчни измами, но няма присъда. В показанията си Борислав Колев казва, че Георгиев е бил с него при теглянето на парите. Двамата носили саковете в ченж бюро, а после мъж с малко име Иван ги отнасял до Благоевград. Георгиев е разпитван като свидетел, но не е обвиняем. Повече от година по делото за парите, изтеглени покрай строителството на Хемос, няма нова информация. Няма я и магистралата. Има ли тази автомагистрала Хемос в момента? А къде са парите? Това са въпроси, на които всички чакаме отговор. Според експерти, строителството на Хемос е нагледен пример за всички порочни практики, проистичащи от неефективни институции и неработеща съдебна система. Щетата за българския данъкоплатец е огромна и тук не говоря за материалните щети. Най-важният аспект е, че по този начин, мачкайки подобни разследвания, подобни теми, не стигайки до никъде, пазейки такива хора, които извършват престъпления в особено големи размери, по този начин мачкат и самото общество. Когато то не реагира, то става още по-инертно. И това с годините го учи някакси, че е нещо нормално да чуеш, че нещо е избухнало, да гледаш по телевизията разни хора, които се изказват, които си говорят за някакъв проблем и изведнъж всичко изчезва. Хората се обезверяват. И това е една много добра тактика, бих казала аз, за да могат да се прикриват корупционни престъпления в особено големи размери. И то извършвани от хора, които стоят, така, как да кажа, на високо положение в обществото.